Здравейте, зрители на Агротелевизия. Шестата национална клубна изложба, специализирана изцяло за породата Ваймарана, мина отлично. От записали се в каталога предварително участници, дойдоха 90%. Времето беше с нас. Всички останаха доволни. Използвам момента да благодаря за оказаната подкрепа от близък приятел и ловец от Северна Ирландия, нашия съдия Тони Рейни. Две години това, че не организирахме изложби заради COVID-пандемията, всъщност акумулира енергия в членовете на клуба и желание за клубни събития и мероприятия. И тази година започнахме още рано на пролет през март месец с състезанието за ловците с ваймаранери. Клубният турнир Свети Хуберт, лов на фазани организирахме. Сега е клубната изложба и на есен сме планирали всеки месец да има интересни клубни мероприятия. За първи път на клубната изложба участва кучето Одисей със собственик Станимир Стойчев, който е дългогодишен ловец. Станахме най-добро куче на породата в България. Участвали сме на още няколко международни изложби. Кучето е шампион на Македония, шампион на Сърбия, шампион на Румъния, гранд шампион на Румъния. Участвахме преди месеци на Европейското първенство, където спечели класа в породата си, стана първи. Спечели оценка ерцац, която се дава на едно куче от около 40 кучета. Участва и на Френското първенство. Участва. В Париж участваха около 80 кучета, от които може би половината или малко повече от половината бяха мъжки. И според оценките, които получи общо взето с този ерцац, който ни дадоха на Европейското първенство, се явява горе-долу нещо като четвърто мъжко куче в Европа. Основната порода, в която се интересуваме, е ваймаранер. Ваймаранер, защото за мен са най-добрите работни кучета. И най-красивите. И разбира се, са най-аристократичните. Специално за лов ваймаранерът има много добро развито обоняние и са много интелигентни. Кучето ловува активно в ловния сезон. Като започнем от втората седмица на август до втората седмица на януари. Активно се занимаваме с лов. Това е най-добрата ловна порода за птичи лов. За едър дивеч може да се използва, но в България не се използва. Използва се единствено като кръвоследник за намиране на ранени животни. Той също е обучен на кървава диря да намира ранени животни, защото ходи и на свински лов. Станимир Стойчев се зарича да има още ваймаранери, защото според него това е най-добрата порода. На изложбата сред участниците развъдчици беше Милен Димов, който се занимава с породата от 6 години. В момента виждате Жая, която е на 6 години и е майка на Айра, която е на 1 година. Днес участвахме на 6-та специализирана изложба на клуб Ваймаранер и се представихме повече от отлично. Жая спечели първо място на клас Open, а малката Айра е на второ място в клас Junior. Освен това, имахме и представители на същото кутило, две мъжки кучета и заедно с мама Жая спечелихме също така и класирането в групата на развъдчиците. И при Милен изборът на ловно куче бил в полза на ваймаранерите. Аз не познавах породата ваймаранер преди да видя
такова куче на изложба. Исках да имам курцхар. И когато видях тези кучета на изложба, реших, че няма да е курцхар, ами ще е ваймаранер. И наистина не съм сгрешил в избора си. Това са много добри, да ни кажа, супер кучета за лов, кучета за компания. Много хора ги вземат за домашни любимци, защото са много... Подават се на възпитание, слушат. Единственият им проблем, ако мога да кажа така, е, че много свикват със собственика и не могат без него. На мен лично много ми харесват как работят и каква всеотдайност имат. Любител на породата Ваймаранер е и Десислав Малушев. Ловец съм и, между другото, развъждаме кучета от породата Ваймаранер. Това е Грета, млад си шампион, клас женски, на 6-та национална изложба на клуб Ваймаранер. Това е Багра, ветеран, шампион в 6-та изложба на национален клуб Ваймаранер. Това е 8 годишно куче, тя е майка в развъдника, а това не е последният шампион в развъдника, който би трябвало да наследи нашата развъдна дейност, живот и здраве. Изложбите са хубаво нещо, но когато има лов, предпочитаме да сме на лов, защото все пак това е ловна порода и не трябва да се отнема от удоволствието както на кучето, така и на ловеца, защото е много голямо удоволствие да ловуваш с такова куче. Те са птичари основно, но много добре работят на кървава диря. Ловните породи са страст за Десислав Малушев. Когато станах ловец преди 10 години, доста четах, защото обичам птичия лов от малък и се бях спрял на две породи кучета. Късокосмес Ваймаранер и Дратхар, немски кучета. Не е случайно възпитани, грациозни кучета с много добро обоняние, добри ловни качества и много добре се подават на обучение. Но в крайна сметка се спрях на Ваймаранера, за което не съжалявам, явно това е било моето куче. Иначе гледам кучета от малък, но ловни от 8 години. Ваймаранерът определено се слави като отличен ловец. Много грациозно куче, много всеотдайно, превързано към стопанина си, неотлъчно до него. Работи, когато е на едър дивеч в периметър от 100 метра, винаги те търси. За птичи лов няма да коментирам качествата. Има много по-големи специалисти от мен, които ще кажат колко са се доказали в лова тези кучета. Специално в птичия лов. Те са може би една от малките породи, които имат много добро обоняние. В другите държави се ползват за работни кучета, точно заради тая тяхна способност и вродени качества.